Здравейте, приятели! Точно днес, докато си играх, гледах си детски. Мама ми донесе кутия от Озон. Аз бях забравил, че за именния ми ден бяха взели най-новата игра на Слави The Clashers на преордър. И както виждате, както Слави казва, идва с коронката. Ние с мама направихме една игра и много е забавна. Препоръчвам ви вие да си я вземете. Абонирайте се за канала ми. Също ще остава долу линк в описанието за Слави The Clashers. Той е един от моите любими ютубъри и му изиграх играта. Пак казвам, вземете си я, може да се играе до 6 човека. Може и с двама, например, аз и мама играхме. Най-яката настолна игра, която съм виждал, винаги ще оправи скуката.